Pinterest versus Sleep House. И здравейте от мен. Поне чух някакви коментари, че има някой легло сме го откраднали като дизайн, друго пък, че хората много обичат да изтърсят легло в Pinterest, където не мисля, че там вече има кражба, там вече има всичко. Така че просто ще влезем и ще разгледаме какво има в Pinterest. Дали ние може да го направим по индивидуално запитване или вече имаме нещо подобно. Така че общо взето, влизаме в Pinterest, пишем Uphold Starbeds, цъкаме разсъчката и почва да излизат легла. Значи това, първото, което е ето това, имаме го, много сходно. Това, мисля, че може да се заработи по индивидуално запитване. Това надали ще успеем, това е просто основа. Не, че няма да успеем, просто не се занимаваме с такива. Такова имаме. Може да го видите в сайта. Такова имаме. Също много сходно. Също мога да го видите в сайта. Това е супер интересно и разчупено. Могат да се направят включително и тези панели, които са без рамките отстрани, разбира се, и работят с метал, но могат и те да се изработят по индивидуално запитване. Да видим нещо друго по-интересно. Ето нещо по-семпо. Със сигурност може да се изработи. Тук долу излиза това. Имаме много подобно дипломат. Семпо тапицирано легло с тапицирани панели от Заря. Защо не? Може да направим тия панели. Тук пак копчета, тип дипломат. Обикновение, ето това е малко по-издуто, по-обемно. Може би нямаме такова като цяло. Ми изгледа доста интересно, така че ако ви хареса, пишете долу в коментарите, може да създадем такова стандартно да го имаме това легло. Имаме много сходно легло на това. Даже ако трябва да съм честен, нашето на кеф е една идея повече, ама то се е до личен интерес, така че имаме пак подобно легло, ако не се лъжа, но преди такива царги нямаме. Не правим такива царги. Със сигурност. Тук има клипче даже. Това не е невъзможно да се направи. Много работа ще бъде. Мисля, че може да се направи по индивидуално запитване. Така че, да, ако има нещо интересно или искате да пращате някакви снимки, пишете долу.